Здравейте хора, пратих истинското видео и сега тук съм и ще почивам. Това беше уникално вкусно. То не се вижда, че капи, заради клипа. То не се вижда. Ей, сега пак ще ти... Това бруталка, хора. Това е много вкусно. Пак. Много е вкусно, хора. Може да го купите от магазинът на моят магазин Мерджанов. И най-накрая направих новия проект. Направих не една, не два, цели 3 напитки. Това е първата. Може да го освежи много добре. Ето е стената, която разкрива Натанари. Тази картина тук си я купиха след онази нова година. Най-долу била до 20. Фаянсът си го купихме, а милите си ги донесохме миналото лято от Гърция. По-миналото. Дом, твоите истории. Ето е втората напитка. Бруталка. И ето е и последната. Много са вкусни. Може да си ги купите, линк долу в описанието. И от хора, за това е най-ценното видео от всички видеа. Купете си от линк долу в описанието. Тези напитки се продават, започват да се продават от Коледа. Като почне Коледа се продават. Завинаги. Чак като стигне Коледата. Айде, чао хора!